Скъпи динозаври, започнахме новия размножителен проект, може би знаете. Валгус хемиптерос, това е най-дребният вид цетонин в моят регион, в Софийските околия, където го ловя. Аз го отглеждам в субстрат от листен материал и с голям гнил ствол от дъб, който взех от гората в Средна гора, която е изключително удобна и не удобно място, което ми позволява да взимам всякакви материали, нужни ми за бръмбарите, за цетония аурата, за валгус хемиптерос, за тропинота хирта и за много други видове, за оксидирея фонеста и така нататък и така нататък. Но вече започнахме новият размножителен проект и имаме 8 екземпляра, 3 мъжки и 5 женски, винаги женските трябва да са повече, запомнете го. Обявление за новия размножителен проект валгус хемиптерос.